Това е кантинче отляво. Здравейте! Ние сме в подлеза на Софийския университет. Това е моят нов приятел Дани. Да? Той е бездомник, нали така? Да? От Берковица ми друго. От Барковица. И в момента искаме да направим едно честно, истинско интервю с един човек от народа. Който има нужда от помощ. Има нужда от помощ. Правим го абсолютно чисто сърдечно. Аз не го познавам, току-що се запознах с него. Той може да каже, че човек от народа. Да. Дани, здравей! Да. А та ръка ми е съката. Да. Какво ти е на ръката? Еми, един човек е тук му дари, не знам дали се видя преди 10 години. Не е се оформи ми късо от къде съм и е съкат, ти е съкат. Защото левата поя на тялото отгоре за десните, крайните случаи ля, горна Ходи ли на край. лекар? Ходих, Вирговек. Имаш ли право на осигуровки? Имах, ама сега вече съм 90% възстановен. Девек имах право, кога бех безпомощен. Сега нямам право. Да. Може да отидеш. Да. Не си плащаш осигуровки. До миналата година бех хранител, осигурен, а сега не е осигурен. На колко години си? Точно 40. Миналия месец ги наруших 16 февруари 40 години. 24-та година, между другото. Как се озова в София? Аз живея тук, настоящ адресиран Суксна река. Левски Г квартал. Стари квартал Левски, между Абисиния и Арабия. Да. Там живеех 5 години и половина. Ама защо си стигнал в това положение? Заради... Ай това. Заради алкохол, Да го покажа на карата. Пиенец. пиене. Наркотици. Не, наркотици не си. Ай съм пробвал лека друга. Марихуана, билка и джон. Билката не е лека марихуана. Как? Марихуана и джойнт Може е ли да кажеш същото. какво ти си по живота? Да. Защото в момента има, извинявай, нали, че го казвам, много млади момчета, които пият, да употребяват. Какво може да им кажеш за това? Да не го правят. Не. Аз между другото ще кажа видео. Ще кажа, че какво му е приятно от човек, това трябва да прави. Без значение. Дали ще е пушене, алкохол или друга, да го прави. Защото не живее с огъни и соли такива напред. Да, ама човек, виж, покажи си пръстите, моят. Не, обратно. Да, мръсни, лошо изглежда, ама... Добре, за тебе живота провален ли? Кое? Живота ти. Какво да? Провален ли? Не. За мен е идеален живота, между другото. Добре, ама ти признаваш, че си алкохолик. Да, алкохолик без пиене не може, както Добре, бе, без човек. метадон. Ако можеш да върнеш времето назад, да си намериш и други приятели, без пиене, без алкохол, нямаш ли да ти е по-добре? Не. За мен алкохола не е важно. Алкохола не е важно, алкохола не е важно от живота ми. Това е? Нямаш ли друг приятел извън алкохол? Не. Най-добрият приятел ми е алкохола, бе. Не значи това е тъжно, като го казваш. Е тъжно, ама е така. А не е важно човек как се чувства, така да живее. Питам те, имаш ли приятели? Истински приятели? Не. Приятели, както знаеш, ако не знаеш, така, човек в живота има двама, най-много трима приятели. Ти имаш ли такива? Нямам. Имам познати. Приятели нямам. Защо? Ти си добър човек. Не усещам те, ти си добър човек. Добър, ама... Добрият човек... Аз искам да ти бъда приятел. Не, Ще ме приемаш ли за Приятели- приятел? мога да приемеш, защото като казах, човек има два-трима приятели в живота. А ти ще бъдеш първият приятел между другото. Как виждаш живота от тук нататък? Човек- Да, имаш ли деца? Нямам деца и ще ти кажа защо Жена? нямам. Нямаш. 27, бех на 23 години, сега съм на 40. Брат ми, син се на жен, като ти казах.
Искаше да пода на негов познат дъщеря му, да се ожени. Да. Но аз не мога да правя жени. Директно ти казвам, имам ли жена, примерно, прави проблем, круши главата от тази плочка, децата беше бинги, Ама нали знаеш, сега има отида закон се за... предава полицията лежим, защото затова се излия, отгоре се излия. Ама нали знаеш, сега има закон за Не домашно обичам да насилие. командват. Знам, агенти за кръвта, те също Не има можеш и да така. биеш жената. Не може. Не е честно. Ама аз не обичам да командват, а жените обичат да командват. Не искам да те укорявам, но жената не може да бъде бита. Може, за мен не може. Може. Те са равни същества на нас, не може да ги бием. Не, жената, аз се извиня, не я обичам. А Дани ти откъде каза, че си? Гел, само да кажа. Да. Първо говорим матриархат, нали знаеш? Да, Поне си да, образован. да. После е станал патриархат. И Да. все още е патриархат. Да. Мъжко време. Да. Доказало се, че жените това им бит не могат да правят. Затова жена не може да им довери. Жената е дявол. Ама не можеш да я биеш. Бие. Живеем 2024 година. Бие. Ти като бъдеш жена, Аз съм великоист. Виж, Знаеш виж каква сега, поговорка не е хубаво да бе, го казваме това нещо за интервю. Чуй ти Не кажа. може да биеш жената. именно. Аз бия жени. Великоист, знаеш какво Влизал ли прави? си в затвор в Лудница? Влизал съм в затвор. За Изтързително. хулигански проект. Не. Колко време живя в затвора? 4 месеца. За какво? Грабеж. Гърбеж. Гемето, нали го знаеш? Знам го гемето. Приемата на Централен Софийски и после съдебно събление. Различен бег. Знам го Нали го казиче, знаеш? Има язовир там до него. Не бе, да, има. Нали го знаеш Андрей Токев? Знам го, Той той е кой- готвача. Той го пи ли ти? Това е за нас, не знаех. Точно. не си- 22 година, преди 2 години. Не си го фанал. Да. Ама... В смисъл, там не беше твоето място, нали? Не ти хареса там. Напротив, Хареса ти. моето място. Ама стига бе, човек. Не, няма сега. Няма ли кой да ти подаде ръка, да те изведе от тая... От тая дейност? Няма. И как няма? Имаш ли... Държавата помага ли ти по някакъв начин? Не. До сега от държавата нещо получил ли си? Другото, ти кажа нещо, господин. Аз съм бил в Германия. Какво си бил? Германия, В Германия, да. Берлин, Да. столица на Германия. Да. Също съм бил в Берлин, столица. Да. В момента на София, България. Бил съм и в Австрия, Виена. Столица. Има ли разлика между Германия и България? Има разлика, като ти го казвам, между западноевропейския свят и България. Каква е разликата? Разликата е в менталитета на хората. Да, да, Тоест. ама ти там си просен. Не, там бе шеф. 20 евро на час плаща в Германия. А на мен като българин гастарбайтер 6 евро. Какво работиш там? Почистване офис сгради. Почиствам. 8 часа по 6. 8, 6, 8, 50 евро казвам. А добре, а тук не ти ли предлагат същата работа? Не, За тия пари същите. не. Тук дават за чистач, не могат 20 лети условия. А Берковица дават 5 лева, откъде съм А аз. сега с какво се занимаваш? И аз работя това. Ти като коя фирма ти? Ти работил. А? Бета. Дани, Аз знаеш кой е работи? Как се чу? Дани, да, продължаваме. AG. Чулци. Дани, AG Security. Дани, а сега с какво се занимаваш? Сега в момента чистим, тук съм бездомен. Ама как се прекараваш? Как ти мина един твой ден? Да, Питам те като приятел. Не, Не като журналист, като приятел. Как? В София дават всеки храна на няколко места. Ходиш да имаш безплатна храна. Да.
Примерно, утре е вторник, знаеш къде да храна? Нямам никаква идея. И забрих, само да кажа. Джамията е на банята и там дават, поне сега е техния празник. До 10 април дават всяка вечер от 6 будна храна. Добре, последно искам да те питам. Кажи, Как го виждаш живота от тук нататък? Цял живот ли е така? Имаш ли някакъв светъл лъж, някаква надежда, че няма да си само по подлезите? вие сега, само така извинявай. Не, пини си Е, това е пиенето за мен. Това е най-добрият ти А приятел. какво дойде, да. А какво дойде, Но това е много тъжно, бе, човек. каквото ще... И, нали, на всеки си му казва. На мен казва ми образно, казвам, пие. Не може ли нещо да се промени? Някой да ти помогне? Една жена да дойде хубаво при теб. Не, ще ни Не харесва. искаш жени. Жената за мен е дявол. Еми, какво мога да кажа повече? Добре, ще те попитам последно в това интервю. Казвай. За какво си мечтаеш? Имаш ли мечти? Един бездомник има ли мечти? Не, аз виж в тук момента сега, съм да. бездомен. Да, В видим. момента. Имаш ли мечти? Пари на камера на телефона. Да, имаш ли мечти в момента? Имам. Какви са ти мечтите? Ще ти кажа. Мечтата ми е, както знаеш в Украина, между Украина и Русия има война. Война, да. В Израел между Мосад пак е Да, война. България няма. Не, това искам да кажа. Всички световни войни са възникнали от между регионални конфликти. Да. Както първа, така и втора. Да. Нали знаеш, казано, Трето световно стане, светът загива. Не искам да има трето Не искаш световно. войни да има. Трета. Да. Това е. Добре, в момента Путин е човек, който може да Аз направи... отжил съм му фен на Путин. Ама може да направи ядрена война. Плаши с ядрена война. Само така. Не знам дали знаеш, ама Русия има най-доброто оръжие в света. Това е установки мобилни и ядрени бойни заряд. 10 или 300 км. Балистични ракети. Аз съм свалял 4 семестра и сурен. Бил ли си в казармата? Бил съм, как не съм. Брат, Този човек е бил в казармата. Какво поделение си бил? сухопътни войски. Сухопътни войски. 18 август, между другото, празник на сухопътни войски, а ученият център не беше плен, беше ШЕЗО. Ще ти задам един въпрос. Гледал ли си сам вкъщи? Сам вкъщи, гледал ли си? Да, и едно Малко и две. приличаш на единия престъпник от сам вкъщи. С тази коса нагоре. Да, он е високия. Да. Че ли века дълго и нисък? Малко приличаш между другото. Сега ти на ръката, айде. Ще оправим тази ръка. Спокойно. Ето, който гледа, този човек има нужда от помощ. Ръката да оправим. Както виждате, интелигентен, умен, разумен, добър човек. Ето, тук сме в подлеза на Софийския университет. И този човек казва, че най-добрият приятел му е алкохол. Ако можем да помогнем... Ако е, за... Да не спира дежурството тук. Институциите ги няма, естествено. Да. Този човек е интелигентен, разумен, готин, вече мой приятел. И ще му задам един последен въпрос в това интервю. Дани, кажи как си представяш, приятелю мой, живота след 10 години? Ама честно. Значи, ако съм жив... Не да ми казваш, пиене... Не е пиен. Кажи ми честно, след 10 години твоята мечта? След 10 години мечтата ми е... Сега съм на 40, 24. 30 живота, ако поживеем, мечтата ми е да свързвам 50 години. Кой знаеш, Къде? 50? Берковица. Ти си искаш родното място. Аз съм не знаеш как седим месото. Там имаш ли имот, нещо?
И като казах и то в центъра. 300 метра. А сега що не се върнеш там? Защото тук не се яд. А тук в София има ядене. Както ви казах, всеки ден дават на доверни места храна в София. А в Берковица няма. Там няма ли кой да подаде ръка? Няма. Много ми е мъчно, направо такива истории. А вижте го, бе, страхотен човек. Страхотен. Дани, благодаря ти за този разговор. Ако може да намерим хора, които да помогнат. Виж, понеже пари каза не можеш. Към ми каза, ще ми взеш и нещо взея. Какво ти кажеш? И аз те чакам тук, извинявай. Да. Тук съм. Ама искам да ми обещаеш. Вземи нещо. Искам да ми обещаеш следното нещо. Кажи. Че няма да се оповаваш на алкохола. Не, това няма да те обещам. Аз обичам кола. Добре, пий си, обаче искам да повярваш в бъдещето. Че Добре. бъдещето не е свързано с Русията и с алкохола. Аз работа, да. След малко ще поговорим извън кадър малко. Драги зрители на България днес, ето това е Дани, видяхте го. Страхотен човек, А вие са БГ днес. БГ днес. Добре. Така че, ето, това е малко му е контуза на ръката. Това е. БГ днес е градска агенция. Който иска, после ще пратиме банкова сметка, всичко, който иска да помогне на Дани. Айде, чао!